Как може да впечатлите жена от зодия Телец? Ако вие сте мъж, който си харесвате такава дама, искате да спечелите нейното благоволение, трябва да имате предвид някои неща. На първо място, жената Телец търси сигурност и стабилност, затова когато си уреждате среща с нея, трябва предварително всичко да е измислено, с какъв превоз ще се стигне до мястото на срещата, какво ще подарите на тази дама, къде ще заведете. Всичко трябва да бъде помислено и организирано, за да няма периоди на чакане, в които да се личи, в които да има някаква спонтанност на случването. Може да заведете дамата от зодия Телец на ресторант с вкусна храна и с приятна уютна обстановка. Може да съчетаете посещението на ресторант с разходка сред природата, тъй като жената Телец има афинитет към всичко красиво, зелено, цветно и обича досека с природата. Ако искате да й поднесете някакъв подарък, добре да е нещо, което е доста качествено и доста смислено, не просто нещо, което да отбие номера. Жената Телец трябва да разбере, че вие сте положили усилия да организирате вечерта, да й създадете радост и да й доставите така чувство за комфорт и за лукс. Говорете повече за своите планове в бъдеще, планове, от които лъха сигурност и стабилност. Не говорете неща, които след време не може да изпълните. Не говорете за предишни връзки, тъй като жените от зодия Телец могат да бъдат доста ревниви и доста силно чувство за притежание. Подходяща тема е да си говорите за традициите, за миналото, да покажете уважение към своите близки. Ще впечатлите също така, ако покажете, че сте положили усилия за външния си вид. Недопустимо ще бъде да я заведете на ресторант по Анцунг. Трябва да бъдете малко по-официални, да се държите културно, да говорите учтиво с обслужващия персонал. Може да говорите и на теми, свързани с работата, тъй като да говорите така за работата си, че жената Телец да разбере, че вие сте отговорен и последователен в нещата, в делата, които вършите. Добре е да проявявате и кавалерски жестове, като да отворите вратата на жената Телец, да й помогнете да се настани в заведението, да й предложите чадър, ако навън вали и други подобни. Жената Телец има определени изисквания и вие трябва да се постараете да ги покриете.